Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, Mom, we're gonna be your... Хей, здравейте, приятели! В днешното видео съм доста щастлива, защото имам ново нещо. Това нещо по-скоро трябваше да е завършика на моето клайпедейлско семейство. Между другото, реших да се казва Егей. Знам, може малко странно да ви звучи това име, но мисля, че му отива. Кръстих го по този начин, защото книгата, която чета, то аз вече я прочетох, се казва Древногръцки легенди и митове за произхода на боговете или някакво такова. И там героят, който мисля, че най-много ми хареса като цяло, се казваше Егей. Мисля, че това име ще му отива. И да, ще да го кръстя Язон или Езон, но се отказах. А това е Клара или Минди, който искат както и да си казва. Сега ще ви покажа и моето ново нещо, което е кобила на марката Шлайх. Може би сте се досетили. Това е липицанската кобила, но не новата, а старата, приятели, старата. Много съм щастлива, че не е новата. Не, че новата е грозна, просто старата ми е по-симпатична и по някакъв начин я харесвам малко повече. Това е моята по-любима страна, защото на другата страна не е чак толкова хубава. Сега ще ви покажа. Има някои дръскотини, сега не се виждат, защото аз малко ги оправих. По-скоро тя беше тук замръсена доста. И аз с една мокра кърпичка ги почистих и се радвам, че вече не се виждат. Ето тук е едната. Ето тук са другите, но те не се виждат и могат да се почистят. Ще се опитам да ги почистя, но не е голям проблем, понеже вече не са толкова видими, колкото бяха преди. Ето тук нещата са малко по-видими, но пак не ми е особено голям проблем. Вие ги виждате като черни точици, всъщност ето тук са червеникави, а тук вече са тъмни точици, но вече не са толкова видими, както казах. И да, между другото искам да кажа, че специално ми я сваляха от онова... не съм сигурна точно как да я кажа, но не беше част от другите фигурки и като последна бройка я бяха сложили в едно специално място. Не съм сигурна точно как да го нарека. И да. Също така искам да кажа, че тя си подхожда с всичките ми мъжки коне. Ето, сега ще ви покажа. Знам, че казах, че искам той да е самичък за сега, но просто те са една уникална двойка, поне аз смятам по този начин. Макар, че не знам за вас, но аз мисля, че тя си отива с всички мъжки, но въпреки това аз наистина харесах как е тя с него и реших те да са заедно. И това, приятели, беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро!